Колегата има подписи, само че много ви моля, тъй като знае, че колегата говори много дълго и напоително. Да. Това е подписка на преподаватели и студенти от Софийския университет. На микрофона. Подписка, проведен сред преподаватели и студенти на Софийския университет Свети Климент Охридски в периода от 5 до 15 ноември. Подписката е в защита на академичната автономия и против провелата се окупация от 25 до... Тук са подписите на близо 700 преподаватели и студенти. Държим да обърнем внимание на господин ректора, на уважаемите дами и господа от академическия съвет, които доказват несъгласие с случващото се през последните 3 седмици и хората подписани тук ще искат отговорите на въпросите, кой ще поеме отговорността за случилците, кой ще поеме отговорността за щетите, за промяна в личните планове, работното време на хиляди колеги, ползващи сградата на ректорат. Благодаря ви, нека добавя, аз ще приемам подписката, разбира се, нека добавя, че по време на цялата акция аз получавах непрекъснато протести по имейла от студенти и преподаватели, които не подкрепят акцията. Значи, на всички, които са писали, са ми писали лично, с имената си, съм се постарал да отговоря. За съжаление, повечето от протестите бяха анонимни. Група студенти, аз ги призовавах, ако искат да получат отговор, разбира се, да се подпишат с имената си и факултетните си номера, защото иначе излиза като донос. Но тук имаме имената, така че ще вземем предвид. Благодаря ви.